Това е поредната сертификация на оперативния резерв към силите на KFOR и UFOR Altea, като предстои след сертификацията да влязат в стендбай режим и с готовност да бъдат развърнати на територията на Косово. Това каза командирът на 3-то бригадно командване, полковник Митко Балтов. В момента ротата за оперативната база и извърши се смяна с формирование, което е било тук на терен и осигурява охраната. И в момента българската рота пое охраната на базата, започна охраната на вътрешния периметър от кули, работа на КПП-то и готовност след малко предстои да започнат и патрули в зоната за отговорност по заповяданите маршрути. Как се справят военнослужащите до този момент? До този момент се справят добре, въпреки лошите метеорологични условия, но се справят добре, тъй като това не им е първа сертификация. Опитни са и знаят какво правят хората. Според подполковник Руслан Колев от Комисията по оценяване, независимо, че военнослужащите са част от оперативен резерв и не знаят дали ще бъдат развърнати на територията на Косово, те са добре подготвени и пределно мотивирани. Личи се, че е водена целенасочена подготовка и това, което лично мен ме впечатлява, е мотивацията на военнослужащите, понеже когато се готвиш с ясното съзнание, че в друг ден заминаваш за някъде, там някак си личният състав обикновено е по-мотивиран, а тук при условие, че съществува все пак тая неяснота дали ще бъдат активирани и ще заминат или не, въпреки всичко, мисля, че военнослужащите полагат изключително голямо старание и демонстрират най-вече това старание, което оставя добро впечатление в комисията. На светлия християнски празник Николден, командирът на 3-ти механизиран батальон от 3-то бригадно командване, майор Николай Штурков, посреща своя имен ден в бойна обстановка на полигон Сливница. По-скоро да го приемем като чест, че се налага и в такива моменти да сме си на местата, на позициите и когато имаме задачи за изпълнение, празниците, за съжаление, понякога ги пропускаме, пропускат ги семействата ни, но това е свързано с службата ни, лишения и така, които няма как да се наваксат, няма как да заменим тези моменти, но въпреки всичко трябва да сме на местата, където изпълняваме задълженията и да бъдем винаги готови за тях. За предизвикателствата, които стоят пред нас, пред подчинените ни, за изпълнение, които трябва да извършим. В сертификационното учение на полигон Сливница участват 113 военнослужащи от 3-ти механизиран батальон на 3-то бригадно командване с 4 машини Командо Селект и Гардиан и 2 броя джипа Хамари.